Ретро-тематиката в контекста на днешния начин на живот, според мен тя е ежечасна, ежеминутна е ретро-тематиката, тъй като всичко, докато се обърнеш и то става ретро, няма онова старото, стойностното, онова, в което имаше постоянство, както беше в случая и вкусът на кремвишите. Модерно за мен е доста, как да кажа, някаква преизпонирана дума. По-скоро аз съм от хората, които обичат да налагат мода, а не да се движат по модата. И ако погледнем от тази гледна точка, ако въпросът е отпратен към мене, дали съм стъпил на ретрото, защото е модерно? Не. Стъпил съм на ретрото, защото смятам, че то е подходящо именно за нашия продукт и за нашата компания. Отделно хората имат един изказ доброто старо, никой не казва доброто ново. Аз смятам, че за да се връщаш в онази епоха, трябва наистина продуктите да ти отговарят за това. И мога да го опиша така, че като влезеш в един супермаркет на времето, насреща имаше две бучки сирене, едната беше края, другата беше овче, имаше едни кремвиши във витрината, имаше едни обикновени вафли, обикновенно. Имаше и сухи пасти, които, както обичайно казвам, колкото стояха, ставаха по-сухи. Така че имаше неща, за които наистина бяха в витрината на соца и за тях се заслужава наистина да се върнем, защото бяха истински, качествени и вкусни. Естествено, че има, тъй като ретрото е доста обширна дума. Специално за мен ретро е да си представя кабарет Лайза Минели, да се върна доста назад в Бутч Касиди, Съндърските и така нататък. Соца е нещо, което ние сме го преживели, нашето поколение и почти целият този таргет, към който отправяме в момента посланието си за кремвишите, тъй като по-скоро това е соц-носталгията. Носталгията обикновено е свързана с нещо хубаво. Въпреки строя, който е бил кофти и потискаш и обгражда с железни завеси и стени, ние успяхме по някакъв начин да намерим пролуки и ъгълчета и да си направим живота по-интересен и по-весел. И точно заради това това за нас не е ретро, а си е един соц, но по-скоро една много приятна носталгия, а не онзи жесток режим. Няма ли сме преди това и всеки, който може да чете между редовете, ще го забележи в нашата реклама. Този период на нашия живот беше характерен, че имаше едни хранителни стоки, които бяха, без да са искали самите управници, те бяха хубави. Защото на времето нямаше такива заместители и така нататък. И наистина храната ни беше поне истинска и оригинална, въпреки ограниченията. Хубавото на тези времена, на тази соцепоха, бяха, че някакси крадяхме хубавите моменти, тъй като всичко друго не беше забранено. А както знаем, забраненият плод винаги е по-сладък. И на базата на това ние си изграждахме наши собствени възприятия, наши собствени възгледи, без да имаме право да ги изкажем на глас. Но беше хубаво, защото които бяхме по-различни, изпъквахме. А всички други по някаква наложителност трябваше да бъдат равни.